Сега ще ви покажа един трик как да пресечете с колело. Опа! Опа! Е, затова не трябва да се слиза на пешеходна пътека с колело. Ако бях на педалите, щях да дам газ. Щяха да ме блъснат. Случката от преди малко, Мерцедеса, черния, който беше в лявата лента, ме видя и спря. Червеното Ауди зад него реши да го изпревари от дясно. Престрои се, но видя, че аз съм на пешеходната пътека. Наби яко спирачките и започна да танцува. Щеше да ме удари, ако не бях ускорил ход. И слава богу, избягах му. Той не успя да спре, само да кажа, не успя да спре до пешеходната пътека. Не казвам, че трябва да се кара бързо по пешеходните пътеки. Винаги се тръгва бавно. Аз тръгвам с едно 4-5 км в час като пешеходец, да съм сигурен, че са ме видяли. И след това ускорявам ход, когато съм сигурен, че е безопасно. Всички са ме видяли. Няма за какво да ме чакат, бавничко да преминавам. Освобождавам им. То и с пешеходците е същото. Когато се пресича бавно, всичко е окей. Ама има деца, които явно не са ги научили майките им и бащите. Като се юрнат през пешеходната пътека да тичат, то е същото. И с тротонетките. Не знам всички, що се заяждат за колелото. Трябва да се бута на пешеходна пътека. Що? Просто трябва да се мине бавно. Това е разковничето. Не да се бута.